Защо си дошъл на тоя кастинг? Да взема роля. И за коя роля искаш ти? На Косе Бос. На колко годинки си? На 34. Зъби имаш? Да. Брада? Много. Пари? Мхм. Да те вземем ли за роля? Да. Кино, телевизия, театър, всичкото е вятър. Look around and see if that's my way of doing things for you. Streets I walked alone could tell you that I lost myself in pain. Run away and leave no trace. Do I have to find another way? Men and women foaming down a lane. Call me wrong and mock me gently. That I had to fight so strong. Ever won again, I fell. And today your deed seems righteous, but so feel still withstands. Every face is looking grimmer with holes instead of eyes. And that run is endless, that damn sense still withstands. Чупали глад! Пристани да меснимеш, не меснимеш! Ha ha ha!
Са извъртвани! Извъртвани! Удар! Луна, стоп! Обещам! Лаптоп! Веднага за тук да седнеш! Стига бе, Райче, стига бе! Гледай! Стана 6 часа. Той сега на тази. Thank you.
После Иран влиза в този момент, когато той чете картата, идва сам, моят учен Гей да застава за него, пита това какво е, дива лоза, малко е нутълно, което не се отвърля. Значи Дамянов от тук тръгва към него. Да, кадър е на малко, за мама. Последни три кадъра от филма. И защо? Аде? Поне стана ли? Кецове, ето ти, виждате къде си.